Място, където искате да избягате от чудното ежедневие и да се почувствате като у дома, това е правилното място – Хотел Гелов. Здравейте! Аз съм младото лице зад нашия семейен хотел – Хотел Гелов, създаден с много любов и детайл към всеки гост. При нас ще откриете уют, вкусна храна и спокойствие. За нас е важно всеки, който ни посети, да се почувства като у дома си. Каним ви да надникнете в уютните ни стаи, които подготвяме с много грижа за вас. Предлагаме просторни семейни стаи, подходящи за почивка с деца. Търсите осамотяване? Имаме романтична стая за двойки с джакузи, подходяща за специални моменти. Комфортни двойни стаи за спокойствие и релакс. Време е да ви представим и нашия семейен ресторант. Място, създадено с желание да предложим на нашите гости вкусна храна, добро обслужване и приятна атмосфера. Всяко ястие се приготвя с внимание към качеството и внимателно подбрани продукти. Заповядайте в Хотел Гелов, за да се насладите на уют, вкусна храна и приятни моменти.